Моя, тежък ли е това? Не. Да. Сега да... Ако са... Тройце, помилуй нас, Господи, очисти грехи наши, владико, прости беззаконие наше, святи, посети, изцели немощния наше, имене Твоего ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сину и Святому Духу, и нине и присно и во веки веков. Амин. Отче наш, иже си на небесе, да свети се имя Твое, да приде царство. Не знам. Кратка биографична справка. Ще поканя тук да дойде Христо Миков, горд жител на нашето село и виден историк, вече можем да кажем. Заповядайте. Сигурен съм, че мнозина от жителите на Брестовец са повдигнали вежди след обявяването на построяването на паметната площ на барония Мацава. Моята задача днес е да ви убедя, че той наистина заслужава почит, която дълги години беше останала в забвение. Ранните му години са убити в много скъдна информация. Роден е през 1846 година в южния край на Япония, семейство на виден самурай. Той също поема по пътя на баща си и участва в гражданската война в Япония срещу шогуна, като след успешната победа получава титлата Гушинпей. Буквален превод от японски почетен защитник на императора. Това дава и ускорено начало на неговата кариера в армията и бързо израства в ранга. Става през 1871 година капитан, а 3 години по-късно и подполковник. Императорът го изпраща през 1874 година да наблюдава развитието на кадетите в Франция в военното училище, а с избухването на руско-турската освободителна война е изпратен като кореспондент и личен представител на император Мейджи в руската армия. Той, както ви казах, е самурай и следва сляп по пътя на честта – Бушидо. Именно този път на честта го кара собственоръчно да пожелае участие в освободителната битка за Плевен, по-конкретно в третата атака.
Като първоначално руския щаб не желая, тъй като е възможно да избухне дипломатически скандал. Затова лично барон Ямадзава написва бележка до Павел Зотов, която гласи: желая от душа и сърце да участвам в третата атака на Пленската крепост в дивизията на белия генерал Скобелев. Изборът на дивизията на Скобелев не е случайен. Скобелев и Ямадзава имат много общи неща. И двамата командват армиите си, като събират войниците и им обясняват с думи какво да правят и да ги следват. Преди решителната битка Ямадзава се изправя пред епизода си и с помощта на френски преводач им казва: момчета, тъй като аз не говоря руски, а вие не говорите японски, няма да ви давам заповеди по време на атака. Следвайте ме и правете това, което аз правя. Имам едно единствено изискване. Бъдете бързи като мълния. Разчитайте повече на щиковете и ударите си, отколкото на куршумите. Оставете раниците и багажа си тук, в окопите, защото ще се върнем живи. Ямадзава лично повежда отряда си, като според очевидци е облечен в типичното самурайско облекло и въоръжен с едно единствено нещо – катана, типичния самурайски меч. Скача смело в окопа и посича всеки, който се изправи пред погледа му. Без капка страх войниците го последват и унищожават всеки срещнат съперник. Според турските източници и очевидци споделят: бягайте, това не е човек, а жъл дявол. Той няма очи, а само цепки, от които излизат искри и огън. Въпреки смелостта на Ямадзава и неговия взвод, третата атака, както знаете, се оказва неуспешна. Все пак той оцелява и е награден с орден Свети Владимир IV степен от цар Александър II и Дунавски кръст от румънския княз Карл I. След края на войната се завръща в родината си, където е повишен в полковник. Участва в войната срещу Китай през 1895 година и след това получава титлата барон. Умира през 1897 година, няколко години преди войната между Япония и неговата така приятелска Русия. Ролята му в освобождението на България дълго време е скрита и едва през 1911 година за пръв път се споменава неговото име в енциклопедия на японските благородници. С оглед на участието му в армията, можем спокойно да заключим, че той със сигурност е бил и в Брестовец, тъй като селото е освободено на 28 август 1877 година, едва 2 дни преди третата атака на града. Затова за мен е огромна чест, че именно тук, в родното ми село, ще е едва втория мемориал, посветен на Сейго Ямадзава в целия свят. Благодаря. Благодарим много. Днес наши гости са доцент доктор Иван Малкодански, председател на Общински съвет Плевен, народният представител Ивелин Първанов от политическа партия Възраждане, Емил Инджиян, общински съветник от политическа партия ГЕРБ, Владо Монов, общински съветник, и Бойко Тодоров, също общински съветник. Ще дам думата на доцент доктор Малкодански. Уважаеми господин народен представител, уважаеми господин Иванов, кмет на Брестовец, уважаеми колеги общински съветници, ваши свете и сестри, скъпи дарители и благодетели, които сте спомогнали за поставянето и създаването на тази плоча, уважаеми жители и гости на Брестовец, благодаря за поканата днес да присъствам на откриването на паметната плоча на Сейго Ямадзава, японски самурай благородник, чието име завинаги остава свързано с България. Преди много години Сейго Ямадзава е в страната ни, за да разказва от тук на света как народът ни води битка на живот и смърт, за да бъде освободен. По време на руско-турската освободителна война, донесла българското освобождение, барон Ямадзава е част от отряда на генерал Гурков. Неговата официална длъжност е военен кореспондент и представител на японския император в състава на руската армия на Балканския полуостров.
По време на своята служба Ямадзава разказва на света за славната битка на народа ни и една от безспорните заслуги обективното представяне на събитията от първа линия на войната. Историята за героизма на японския самурай е неразделна част от славната племенска епопея, а героите и тяхната жертва не бива да бъдат забравени. Те живеят чрез нашата историческа памет. Честит паметник! А сега ще дам думата на господин Ивелин Първанов да заповяда. Благодаря. Днешният ден е паметен не просто за селото, а за всички, които милеят за свободата на България. Господин Ямадзава-сан, както биха казали почтено японците, е символ на нашата свобода. По това време, когато България е тънела в мрак, един истински лъч на слънцето, изгряващо от изток, е загатнало, че ние можем да бъдем свободни. Ако погледнете географски на картата, между нашия часови пояс и Япония са 9 часа. Когато в България все още не е настъпила полунощ, в Япония вече е ранно утро. Ранно слънчево утро. Свободно, светло. Аз съм се срещал с японци, които са идвали в България. Те винаги са харесвали нашата природа и нашите традиции. Преди много години в България в Рилския манастир дойде Хирохито Сайто, наследника на създателя на бойния стил айкидо. Той се просълзи. Каза, тази земя е свещена. Такова свещено място аз не съм виждал от Йоама Рю, което за него е Меката. В третия щурм на Плевен вземат участие представители на различни нации. Това е доказателство, че свободата на нашия народ е била близо до сърцето на всички свободолюбиви и прогресивни хора по това време. Тази свобода ние я получихме, но не даро. Предишната година българите загиваха по време на априлското въстание. Ботевата чета плати със своята кръв пропуска за нашата свобода. И на щиковете на нашия братски народ от изток ние я получихме. Днес пред нас остава само един дълг. По това време, когато е било модерно да се появяват нови нации и нови държави, в Европа държавите, погледнете картата от това време, колко малко са били. Ние сме получили държавност и суверенитет. Днес виждаме, че се появява една друга модна тенденция, да изчезват държави и нации. Пред нас остава един дълг, който можем да решим заедно. България да бъде съхранена, да има нашата държава. Да живее България! Да живее България! И не на последно място давам думата на кмета на село Брестовец Радослав Иванов, без който тази инициатива и тази паметна площа нямаше да се осъществи. Скъпи приятели, благодаря на всички, че заедно с вас днес присъстваме на това мероприятие. Искам специално да благодаря на Клуб Традиция, специално да благодаря на Обединена ложа Мизия, на мотосдружение Ханкрум, която идея беше всяка в интерес на истината, а ние я прегърнахме. Бъдете здрави! Обичам ви всички, да живее България! Да, едноминутно мълчание само. Само искам една от нас за благодарност, че се прегърна един от присъстващите. Аз са дойде си. Благодаря ви. Сега едноминутно мълчание, знак на признателност, след което ще поднесем венци и цветя.